подред, отгоре надолу. Ето сълзата. Ето го окото. Ето го бобрика. Ето го близнака, само едно крайче. Едно крайче му се вижда на близнака. Под него се вижда трилистника. След него рибното езеро с хижата и катуна. И най-отдолу долното езеро. А ето там се вижда и новата хижа. Хижа 7-те езера. Не, хижа Рилски езера тя. А старата е 7-те езера. Да. Яваме тук дали ще види другия близнак. Няма да се види. Няма. Другия близнак е тук в този циркус. Там трябва да стигнем днеска. Да. А те от палатковия лагер трябва да дойдат тук. Тук на платото. И аз обърни. Я чакай така да се вижда повече от това езеро. По-насам ела. Не напред, само насам. Е така нещо. Е така. Ела сега ти тук. Ела да ме снимаш ти.